В студиото сме с двама ентусиасти, които имат желание да направят организация, която да е свързана с подготовката на бъдещите управленски кадри. Стъпват върху концепцията на обществената безопасност, но нека да дадем думата на тях двамата. Ако искаш първо ти. Добър ден, казвам се Антон Лашев. Здравейте, аз съм Христо Христов. Какво представлява самата концепция за обществена безопасност и по какъв начин може да се интегрира, така да се каже, в обществото и по-специално в българското общество? Концепцията за обществена безопасност като цяло е модел на управление. Тоест, ясно е, че в света в момента има два противоположни модела на управление. Правилен и неправилен. Концепцията за обществена безопасност е изградена върху така наречения правилен модел, който в общи линии изключва всичко това, което до момента се извършва в света като процеси на управление и не само. Не само на управление, икономически, политически, финансови и във всяка една сфера на обществото. Включително в взаимоотношенията между хората, които очевадно вече се базират единствено само на финансови интереси, а не на уважение и всички общочовешки ценности. Не говорим за другите, които се налагат напоследък, либерални и тем подобни. Това са измислени неща, за които, честно казано, аз лично не виждам никакъв смисъл от тях, но да не изпадам в подробности. Самата концепция... Първо да кажем, това някакъв нов вид идеология ли е или стъпва върху... Да го кажем, идеология ли е тази концепция? Разбира се, че е идеология. Но трябва да се разбира, че идеологията идва след концепцията, т.е. има 5 нива на управление, 5 вида власти. Не е както се опитват да заблудят обществото, законодателна, изпълнителна и съдебна. Над нея има още 2 вида власти. Отгоре стои концептуалната власт. След нея стои идеологическата власт и от нея произхождат останалите 3, т.е. законодателна, изпълнителна и съдебна. Да поясниме какво означават тези първите 2 власти. Това означава следното. Както колегата Христов обясни, в света, в заобикалящата действителност съществуват само 2 концепции на жизнено устройство. Тоест, той каза правилно и неправилно. Аз бих използвал думите справедлива и несправедлива концепция за жизнено устройство. Или казано с други думи, сатанинска и божия. Въпрос на терминология. До момента обществото, човечеството се развива по неправилната, т.е. сатанинската, несправедливата жизнена концепция. Ние говорим за един нов тип концепция, т.е. другата страна на нещата. Справедливо жизнено устройство. Нарича се още богодържавие. Концепцията, за достигане на концепцията, вече следващата власт, това е идеологическата. Затова тя винаги е след концепцията. Идеологията вече е начинът за достигане на тази цел. Концепцията като богодържавие е цел. Идеологията е средство за постигане, пътят за постигане на тази цел. Идеологията, това означава устройството на държавата. Дали ще бъде социализъм вътре, дали ще бъде република, дали ще бъде монархия. Тоест, различните видове устройство, дали ще се налага чрез демокрация, дали ще се... Това е идеологията. Споменахте няколко пъти Бог. Означава ли, че всъщност концепцията стъпва върху религиозни доктрини? Напротив, концепцията отхвърля абсолютно всички религиозни доктрини и въобще религията като религия. Значи, за нас има една вяра, от която произвежда всички останали религии. Самата дума религия означава доста неща, по които в момента не желая да споря, тъй като доста хора имат различни мнения, но религията по принцип е казано опиум за масите. Религията няма нищо общо с Бог. Може да има нещо общо с иконите и рисунките по стените, но Бог, в смисъл в който ние го разбираме, като иерархически най-висше общо обгръщащо управление или насъкратено инвол, това, което хората наричат напряко Бог, той няма нищо общо с религиите. В момента не смятам, че трябва да задълбаваме в анализ на Библията и на Корана, въпреки че се надявам в следващите предавания да стигнем и до този момент, тъй като Коба изключително е залегната на този въпрос, тъй като днешната концепция е библейска концепция, т.е. тя е базирана именно на тези религиозни догми, които са обрамчили обществото, чрез които
в годините е била озаконявана именно чрез религиозните канони тази несправедлива паразитна сатанинска система. Така че Коба отхвърля всичко това, но в същото време Коба е единственият научен труд в света, който свързва причинно-следствено логически издържано религията и науката като явления. Или вярата. Но самата терминология, мисля, че ще отнеме време да обясним на слушателите и самите те да се самообразоват за терминологията на всяка една дума какво се крие. Има огромна разлика в думата Бог и думата Господ. Има разлика в думата вяра, в думата религия. И това нещо важи за всички останали думи, които използват в днешния български език или не само български език. Тоест, като цяло, разбирането на хората за... Ще дам пример, за да ме разберат гражданите. Когато кажете един интелигентен човек, те решават, че той е интелигентен, защото той се облякал с костюм, вратовръзка, обръснате, носи скъпи дрехи и така нататък. Това не го прави интелигентен. Интелекта като цяло, това е индивида, който получава информация на базата на алгоритъма, на работа на алгоритъма, на съзнание, подсъзнание, ляво и дясно полукълбо, той излиза с нов информационен продукт. Това се нарича интелект. Запаметяването на огромно количество информация и повтарянето без да има между нея причинно-следствени връзки се нарича калейдоскопичен идиотизъм, от което, за съжаление, страда огромна част от нашето общество. Споменахте, че религията е един вид нещо отрицателно, но в християнската религия основен принцип и основна догма е обичай ближния както самия себе си и въобще любовта, божествената любов. Какво лошо има в това нещо? Абсолютно нищо лошо няма в това нещо. Като цяло искам да кажа, че Библията е един документ, който по същество представлява сива дезинформация. Т.е. в нея са заложени много истини, които са добре редактирани с много неистини. И ако човек направи един качествен прочит и анализ на Библията, той ще види, че самата Библия тя поражда шизофрения. Тоест едни пасажи от Библията противоречат на следващите. И там вече спокойно може да задълбавим в темата и ще видите, че самите апостоли, т.е. писанията на различните апостоли противоречат по същност едно на друго. Освен това, в Библията виждаме само 2 от 12, другите са скрити. Всъщност, самите апостолски писания може би толкова не противоречат, колкото евентуално старозаветните писания, защото там има наказание, има страх, има неща, които противоречат в доста голяма степен на християнската религия като цяло. Не е ли точно така? Точно по-скоро така. Стария завет, юдейският стар завет. Точно така. Това представлява един договор между глобалният предиктор и световното еврейство. Старият завет е договорът между световното еврейство и глобалния предиктор, т.е. каноните, по които живее юдейството, и новия завет е каноните, по които живеят гоите. И разбира се, че има противоречие. И аз искам да добавя нещо. Все пак Евангелията, които са включени в Библията, те са написани от съответните апостоли. Въпросът е след това кой ги е преписал и как и защо. Това е по-важният въпрос. На тази тема също може да предоставим достатъчно факти в процеса. Нека да се върнем отново за тази концепция. Приложението й. Приложението това е за сега и може би и по принцип единстващия вариант за продължаване съществуването на човечеството, макар и силно да звучи това нещо. Това е точно така и ние ще се постараем в процеса на разговора да го обясним защо. Както вече обяснихме, има само две концепции и може да го свържем директно с явленията по света, за да могат гражданите да разберат за какво точно говорим. До сега света се развива последните, грубо казано, 3500 години по неправилната, несправедлива Божия концепция. Дошъл е момента на очистяване на социалните процеси, в които или обществото ще тръгне в правилната посока, или просто ще бъде занулено и ще рестартираме. Самата история и фактологията показва, че тези процеси са ставали и в миналото. Поради какви причини? Ние сме убедени, че и поради същите, тъй че да, няма друг вариант. Или тръгваме да ставаме хора, в буквалния смисъл на думата, като и под хора имам предвид 5 вида строеж на психиката на човека. Като човешки строеж на психиката е само един, останалите 4 не са и за съжаление обществото страда именно от това. И оттам нататък движение в тази посока. Нямаме друга алтернатива. Или трябва да го осъзнаеме, или просто ще изчезнем. Сега е дошъл момента за това нещо. Защо точно сега е дошъл момента, в който или изчезваме, или оставаме? Според мен натрупването на огромно количество информация през последните години за всякакви процеси, въпросните тайни общества, които са масово дискутирани и всичко, което се случва
всеки един човек може да отвори всеки един сайт, да прочете всяка една медия. Очевидно е, че в световен мащаб се случват, освен динамични политически и икономически процеси, които по мое мнение не водят до много добри последствия. Вижда се, че изражението на тези процеси е свързано с военния облик на нещата. Този военен облик в един момент води до натрупването на огромно количество жертви, в човешки жертви. Намаляването на населението същевременно е вид катастрофа, която трябва да бъде избегната, за да се промени тази насока. Трябва да се променят нещата от корен. Защото ние виждаме дървото на улицата, само листата и стъблото, обаче в земята има корени, които могат да достигнат до 100-120 метра дълбочина. Тях не ги виждаме. Това е основният проблем, че се гледа само видимата страна на нещата, а не това, което се случва преди да израсте дървото над земята. Относно процесите, защо сега е настъпил момента? Защото честотата на процесите се увеличила. Тоест, ако преди 20 години знанията, които се предават от баща на син, на правнук, те не са се променили с абсолютно нищо. Сега за едно поколение виждаме смяна на технологиите няколко пъти. Ето за това, или с други думи казано, преди специалиста да е завършил вуза, технологията вече се е сменила. Ето за това трябва да спре да се дават знания на тесни специалисти, трябва да се дават знания за самообразование, т.е. хората да се научат как да получават информация и да работят с нея, а не да запаметяват информацията на парче, която им се подава от университетите, защото тя именно формира по този начин. Това е механизъм за формиране на калипичния идиотизъм. Не само, че той не отговаря на реалността, а и той вече е изостанал от тези процеси. Честотата на процесите, ако следите като графика, тя е много висока. И тези процеси не се управляват само от нас. Тоест, ние трябва да разбираме, че има макро и микрокосмос, че има иерархически по-висши системи от нас и че иерархически по-висшите системи влияят много повече на по-нишите в случая нас, отколкото ние на тях. Тоест, тези взаимовръзки трябва да бъдат забелязани. Едно от тези неща е, като пример, астрологията, която не случайно не е приета за официална наука от академичната наука. Именно поради тези причини, защото това е науката, която разглежда връзките и влиянието на небесните тела върху човека. Ти, предполагам, имаш нещо да добавиш? Бих добавил още, че всичко това информационно натрупване, за което става въпрос и за проблема с университетите, за което се спомена преди малко, да, университетите дадат някаква основа на образованието, обаче тази основа на образованието също е изградена върху старата концепция. Концепцията на неправилна, сатанистка, която е основа за развитието на сегашната наука и на технологиите, които в момента познаваме като човечество. От тук нататък тези технологии ще доведат до още допълнително процеси, които ще фидиотат хората, буквално. Не искам да си мислят хората, един вид ще ги зомбират, така да се каже. Буквално да, защото така ли иначе хората в момента се зомбират по всякакъв начин. Чрез реклами от телевизията, от вестници, от медии, от радиа. Включително зомбиране съществува и чрез електромагнитни импулси, електромагнитни лъчения и т.н. По какъв начин концепцията за обществена безопасност ще възпрепятства всичките тия фидиотявания и зомбирания на населението? Като обясни на хората именно как да ги различават. Значи, за да може всичко е процес. За да може да управляваме процеса, трябва анализ и контрол. Тоест, ние трябва да разбираме какво се случва. Именно в момента информацията, която се подава от обществото в сегашната академична наука, тя е за идиотизиране на обществото. Тоест, да не разбира какво се случва, да му се дава информация на парче и затова хората не могат да анализират процесите около себе си, следователно не могат да ги управляват. Именно това трябва да се промени. Какви са начините за промяна? Начините за промяна са само образоване. Значи, двата процеса, които са в основата на съществуване на заобикалящата реалност, това са самоорганизация и, да го кажем, възпроизводство. Говорим за самоорганизацията. Самоорганизацията, тя започва с създаването, с възпроизводството. Неправилно си изразих. Двата процеса са самоорганизация и усъвършенстване. Извинявам се, са двата процеса в основата на заобикалящата действителност. Усъвършенстването започва именно с самообразоването. Тоест, хората, които са готови от обществото да поемат тази информация, информацията ще достигне от тях. И
това е един от законите на информацията. Колкото повече човек търси информацията, тя сама го намира. От прекалено много информация обаче няма ли опасност мозъкът по такъв начин да се задръсти в един момент да се чуди кое е правилно и кое не? Напротив, значи точно това е целият смисъл на концепцията обществена безопасност. Не да се дава информация, да се дават начините за работа с тази информация, да се научат хората как да работят с информация и как да анализират. Да се научат кое е правилно и кое е неправилно. Тоест, това е вътрешният предиктор. Както има глобален предиктор, така има вътрешен предиктор. Какви са методите, според които има възможност да се определя правилната от неправилната информация и по този начин да се отсява правилното от неправилното? Единственият метод е вътрешният предиктор. Това е връзката ни с космоса, с Вселената и с Бог. Тоест нашето вътрешно убеждение. Дали това Разбира е се, правилно всеки или човек, не? разбира се, всеки един човек вътре в себе си, когато извършва дадено действие, той има убеждение дали това е правилно или не е правилно. Неговите убеждения се базират на неговата мера за понимание, за разбиране на обикалящата реалност. В случая това е съвестта, ако можем да бъдем по-точни. Съвестта, така, която е коректив на нашите морални постъпки и въобще на нашите действия. Точно така. Не случайно в английски език не съществува дума за съвест. Има сбор от думи, които изразяват сходно нещо, но думата съвест не съществува в английски език, т.е. в западната несправедлива концепция. Тези неща също не са случайни. По какъв начин бихме могли на базата на концепцията за обществената безопасност да създадеме лидери с правилно мислене, за разлика от сегашните, и каква е гаранцията, че бъдещите лидери, бъдещите управленци ще имат правилно човешко отношение, ще бъдат морални личности, а няма да са такива корумпирани изроди, каквито са в момента? Когато членовете на обществото разбират процесите около тях, те не могат да бъдат лъгани. Това е гаранцията. Самообразованието на електората, т.е. тълпата, тълполитарната система трябва да бъде разбита. Елитът, за да престане елита да лъжи тълпата трябва да стане елит. Тоест знанията от Коба и от Дото трябва да бъдат възприяти рано или късно от всеки един член на обществото, за да разбира той общия ход на събитията и да не му обясняват това и онова. Това е гаранцията. Едната. Другата гаранция е всичко това нещо да бъде скрепено юридически, т.е. давам пример, управниците не трябва да бъдат оставени там докато изтече мандата им, при положение, че те не се справят с този мандат. Те трябва да бъдат постоянно, да имат постоянна възможност за смяна на тези управници, ако те не се справят с поставените задачи. Същото нещо трябва да бъде и в обратния ход. Ако човека се справя с определените задачи, които изискват от нейния пост, не е необходимо той да бъде сменен. Той е професионалист, колкото по-често на този пост, той трупа повече опит. Това са методите. И те са обяснени подробно в Коба. Но преди всичко трябва да има своите морални устои, да има своето етично поведение. Разбира се. Тоест, той трябва да е в унисон с това Бога. Е основата. Това е основата. Значи, той трябва да открие мярката. Обикалящата реалност се състои от 3 компонента. Материя, информация и мера. От хората е скрита именно мярката. Когато човек намери своята мярка, тогава той може да мери кое е правилно и кое е неправилно. Кое е полезно, кое е вредно, кое е добре, кое е зло. За да може човек да открие тази мярка, той трябва да се самообразова. За да се самообразова, той трябва да види взаимосвързаността на всички тези процеси. Тази взаимосвързаност единствено е показано единствено и само в концепция за обществена безопасност. Бихме ли могли да го нагледиме с реални примери, точно това, което говорите? С примери, които са от нашето настояще. За такова поведение, което е близко до по такъв начин да се изграждат лидери, които да са морални, да спазват точно тази концепция за обществена безопасност, и примери, които са в противовес на тази концепция. В противовес на концепцията веднага мога да кажа следното нещо. Сегашният управленски елит, който той не е само в България, говорим за управленски елит в цяла Европа, дори и в САЩ. Там говорим за тясна профилизация на съответния елит в съответната област. Елита трябва да се изгради от хора, които са комплексни личности, които познават всички процеси, имат ясна крайна цел, която се променя с промяната на обстоятелствата, и въз основа на това те да изграждат цялостна визия за нещата, защото когато имаме, не може един човек да е тясно специализиран в всички насоки, но когато един човек има огромно количество информация относно всички процеси, той може да контролира всички останали тясно профилирани органи на държавно управление и както щете ги наричате. Основният проблем е, че в момента такива личности почти не съществуват. Достатъчно обща теория на управлението представлява именно това. Това е наука за връзката между науките. Тоест, това е общият език.
примерно международният език или нещо като есперанто. Това е езика, на който всички специалисти от всички науки и сфери могат да разговарят за едно и също нещо и да се разбират. В момента няма разбиране на тази наука. Тоест математика е математик, стругар е стругар, военният е военен. Лекарът е лекар и когато започнем да говорим за неща, които излизат извън тяхната компетенция, всеки излиза с "не ме занимай, това не ме интересува". И в същото време той ще дава въпроси: ма защо билета е 1,60 за трамвая? Значи, за да направим връзката между едното и другото, именно трябва да се усвои достатъчно обща теория на управлението. Тя е, която дава отговорите и свързва причинно-следствено, логически издържано всички браншове на науката като цяло. И затова новият управленчески елит трябва да владее до съвършенство тази теория, за да може да управлява процесите в страната и да разбира общия ход на нещата. И не само управленски елит, а всеки един човек. Тоест това трябва да бъде заложено в училищата, което е и гаранция за съществуване и подобрение на държавата. Тоест един вид с някакъв законодателен инструмент. Разбира се, че трябва да бъде скрепено законодателно. А относно примери, веднага давам и аз пример в другата насока. Когато КОБА е създадена 1992 година от академик генерал-майор Константин Павлович Петров, тя е предоставена, връчена е при една от срещите му лично на Путин. Освен това е преминала и през четене в Държавната дума, след което е одобрена, въведена е за изучаване в различни учебни заведения, но въпреки всичко Путин създаде изцяло нов институт за обучение, т.е. за образуване, за производство на кадри. Или както се наричаше на времето школа за усъвършенстване на висши офицерски състав. Тоест, не случайно с стари овце много стало. Излиза, че в момента единствената държава, която има такива подготвени управленски кадри на базата на концепцията за обществена безопасност, в случая е Русия. Точно така. Не случайно светът не ги разбира. Може да гледате, може да погледнете, например, Валерий Пякин, който дава седмични анализи на световната обстановка, именно от гледна точка, от позиция на КОБА. И сравнете нивото и езика, на който говори. Не случайно Путин говори на същия език. Той използва термини като устойчивост по предсказуемост. Значи това е пътя за развитие на обществото. За да има устойчивост по предсказуемост, т.е. всички процеси трябва да са планирани и да могат да бъдат контролирани. За момента такова нещо не съществува. Но за да говорим на този език и за да разбираме какво говорим, за това трябва хората да научат тази концепция и достатъчно обща теория на управлението. Това са примерите на практика. Да, единствено и само там. Там е създадена и за сега само там са примерите. Тук искам да добавя още нещо. Понеже няколко пъти споменахме термина концепция за обществена безопасност, искам да наблегна на термина безопасност. Напоследък масово се използва термин сигурност. Сигурността е решаване на следствието на проблема, който е създаден, докато безопасността, която трябва да се създаде, е създаване на обстоятелства, за да не се налага да се решават симптомите, а да се изкорени заболяването още преди да се създаде предпоставки за самото заболяване. Тоест устойчивост по предсказуемост на процесите. Исках да го обясна малко по-просто, за да могат да го разберат и слушателите. Нещо повече за самата управленска теория. За теорията на управление, която е свързана с тази концепция. В какъв смисъл нещо повече? За нея мога да говорим също какво точно конкретно да кажем? Не съм запознат с тази вид теория, затова да речем, тръгвате да ме запознавате като човек, който нищо не разбира, нищо не знае и давате основните стълбове, върху които се крепи тази теория. Преди да достигнем до теорията, хората трябва да разберат как функционира самият техен мозък, какво представлява тяхната психика, да направят самооценка къде се намират те в градацията на тип строеж на психиката, за да могат след това да продължат да поемат информацията правилно. Самите ние, большинството от нас, не сме достигнали до човешки тип строеж на психиката. Това е първото, което се обяснява в КОБА и в ДОТО. Тоест ние трябва да надграждаме, да качваме това ниво. Като цяло, ДОТО обяснява, значи там има глава, примерно взаимодействие на суперсистемите. Или както генерал Константин Павлович обяснява, светът представлява по принцип отражение на отделните нейни елементи. Тоест, всеки един елемент в Вселената, той приема и отдава информация. И това всъщност е процеса на съществуване на Вселената.
приемане и отражение на информацията. Това означава, че за да разбереме как работи... Само отразяване или анализ на тази информация? Това вече е интелекта. Разбира се, че има анализ. Във всяка една система, след като има интелект, ще има и анализ. Те са свързани. Да. Мисля, че това е подходящ финал на нашия разговор. Какво бихте могли да кажете на нашите слушатели повече по тази тема, която почнахме с вас? Мисля, че каквото и да кажем повече, то винаги ще е малко. От тук нататък надявам се и с ваше съдействие да направим една поредица от предавания, които да са разяснителни в тематиката за обществено устройство, процесите, които се случват в обществото в момента, процесите, които би трябвало и биха били редни да се случват в обществото, защото в крайна сметка наистина това е последния влак, в който ние като човечество и като цивилизация, неправилен е терминът цивилизация, но като човечество имаме за да просъществуваме напред в тази форма, в която сме в момента. Значи те процесите с или без нас ще си върват и ще продължават да си върват. Дали ние ги разбираме или не, това зависи само от нашата мера на разбиране. Тези, които не разбират процесите, те в своята глупост не работят за тези, които на по-висше ниво разбират процесите от тях. Тези процеси са управляеми и ние, както виждаме, те се управляват не случайно вече от Кремъл. Тази тема може допълнително да направим анализ, да го свържем с обществото, но това са реални процеси, които протичат и които засягат всеки един човек в обществото. Това мога да кажа. Благодаря ви и на двамата за вашето участие. И аз благодаря. И аз благодаря.